Така, здравейте на нашата първа среща, началото на прекрасния проект New Shape България, който го правиме вече за четвърти път на български. Иначе самия проект работи от 5 години, майче се падат, или 6 години международно, като най-много участници има в Русия, на второ място Италия и после и България. Проекта в началната си идея беше разработен от голям екип от учени, лекари, диетолози, фитнес инструктори и то от всичките страни, натуропати. Базира се на последните изследвания в диетологията и медицината. И в това си издание ние решихме малко да го разшириме, защото в предишните издания течеше 2 месеца и акцента беше изцяло върху придобиване на хубави килограми и хубава форма, т.е. повече беше акцента върху отслабване. Сега искахме да поставим акцента малко по-широк върху подобряване въобще на здравословното състояние. И смятам, че в този си вариант ще бъде много по-полезен на всички нас и вас, защото не е само важно да сме красиви, а по-важно е да сме здрави и красиви. И затова и така сме го нарекли, нали, нова форма, но новата форма е чрез здраве. В този проект, знаете, той тече, информационните материали се качват в канала в Телеграм. Иначе вие си имате отделни групи, където да си общувате и да си споделяте между приятели. Това също е нов момент, защото в предишните проекти видяхме, че като имаме един общ чат, хората се срамуват, не искат да качват. Е добре да споделят резултатите си, добре е да се чувствате по-близки, да се виждате, че сте в един отбор, на една вълна, защото това е много важен момент от цялостния процес на възстановяване на формата на човека, каква здравословна и външна форма, да има подкрепяща среда, да има хора, които правят същите неща и изпитват същите затруднения, или пък са минали вече по този път и могат да споделят как са се справили с някакви проблеми. Така че тази част е изключително важна и не я подценявайте. И не подценявайте споделянето. И тъй като нашата група българска е много заспала още от самото начало, предишните, нали, проекти, почти никой не се разкриваше и не споделяше. Тази година съм измислила един стимул, ще има награди за тези, които получат естествено най-добър резултат, като процент от килограмите свалени или някакъв здравословен резултат, но условието е още в началото на проекта да има човека снимки, да има обиколки, да има снимка върху кантара, да си е споделил, нали, и здравословните проблеми, и след това в края на проекта също пълен комплект от доказателствен материал, и само тези, които го направят, те ще участват в раздаването на наградите. Другите, които се крият, няма да получат награда. Надявам се поне някой да вземе да се стимулира, нали, с това. Така, ние сме в групата, които ядеме, за да отслабнем и да сме здрави. По принцип, знаете, още Авицена е казал, че храната и Хипократ също, че храната е лекарство и няма как само с пиенето на някакви хапчета да постигнете това, към което се стремим. Трябва да бъде, необходимо е да бъде цялостна промяна в стила на живот. И тази промяна ние ще ви помогнем да я направите заедно с нас. Тоест, идеята на проекта е наистина не само да получите информация, ами да приложите тази информация на практика ден след ден, ден след ден, ден след ден
и да придобиете навици, които после да ви останат тези навици вкоренени, да си ги имате и за да напред в живота и те да бъдат полезни навици, които подкрепят вашето здраве. Така, тук ви показвам тетрадката, защото знам, че никой не я е изял с буквите, между буквите, както трябва да бъде. И затова ще се спреме заедно на някои от най-важните моменти. Първо, важното в този проект е, че няма гладуване и няма изключване на определени хранителни групи. Защото има доста видове хранене, които сега напоследък нашумяха от типа на кето диети и така нататък, които обаче в крайна сметка се оказват нездравословни. Да, те помагат в някакъв етап на живота на човека да се свалят килограми, но когато изключвате цели групи макроси от храненето си, този дисбаланс получавате откат в следващите месеци и много често при мен идват хора, които имат, примерно след кето или след режима на Озунов, който е кето на практика, но той си го е кръстил на себе си, идват ми с омазнен черен дроб, с разбити бъбреци и така нататък. Дори сериозната наука доказа, че кето диетата може да се прилага само ограничен период от време. А ние тук се стремим, да, в първите месеци имаме някакво ограничаване в количествата, но нямаме ограничаване в видовете хранителни групи и след това преминаваме в режим на хранене, който не е диета, а си е начин на живот. И това е много важно, защото после няма да имате сривове, няма да имате такива резки скокове, йо-йо ефект и така нататък. Така, за да получите резултати, вие си носите отговорност, нали, дали правите съответните действия, естествено. Така че ние можем само да ви даваме информация, съвети, да ви подкрепяме, но работата основната е на всеки участник. Хубаво е, ако имате танита, да се измерите, но не е задължително. Така че както успеете. Ако успеете да си направите анализ, ще е добре, за да видите как ще ви се промени състава на тялото. Сега, тези участници, които по принцип, нали, в проекта се препоръчват и нареченото многократно хранене, защото то успява да поддържа инсулина в определени граници, така че да няма резки скокове и спадове. А това е много важно пък, за да се поддържа метаболизма да работи. В следващите лекции подробно ще ги разгледаме тези неща, но е много важно да се адаптирате това, което е принципно в проекта към себе си. И така, по принцип са дадени на практика 6 хранения на ден, извинявайте, но хората, които са до 80 кг, могат да си ползват 3 основни хранения и пробиотична вечеря. Първоначално повечето хора им идва в повече толкова много хранене, но после постепенно се адаптират. Многократното хранене се препоръчва особено за хората, които са над 100 кг, по една много такава практична причина, защото те трябва да си изчислят протеините по определена, всички си изчислявате протеините по определена формула и при хората над 100 кг се получава така, че ако имат примерно само 3 хранения на ден, да не може да си вземат нормата от протеини. Защо? Защото на едно хранене се усвояват не повече от 40 грама протеини. И вие ако сте 100 кг, имате да изядете примерно 150, няма как да ги изядете само на 3 хранения. Така че по-тежките от вас трябва задължително да си разбият протеините и храненията да бъдат повечко. Какъв е графикът?
Значи винаги започваме с пиене на вода. Водата е най-важният елемент от проекта и затова днес ви пуснах в информационния канал да си свалите като едно първо действие приложението Water Balance, да си вкарате вашите данни и да знаете, че то изчислява върху 30 грама, 30 мл на килограм тегло. А в проекта ние ползваме по-голямо количество, 40 мл на килограм тегло и също така е добре да знаете, че ако добавите още вода даже, което постепенно може да стане, дори сега да не пиете толкова, вие вече работите и за красота на кожа и на коса. Затова се препоръчва, някои казват, нали, 50 мл даже на килограм тегло, особено когато правиме детоксикиращи процедури. А водата е желателно да бъде с корали. Изходната вода е хубаво да имате една чиста, леко алкална или неутрална вода, която може да бъде или пречистена с някакви домашни системи и филтри, или бутилирана, ако нямате, нали, системи. От бутилираната тя не е чак толкова качествена, но, нали, като база може да се вземе. Препоръчваме Девин розова, защото тя е неутрална. Княжевската трапезна вода е добра, Горна баня горе-долу добра. Другите са, примерно Бачкова е много силно минерализирана, Хисария е много силно минерализирана. Сами по себе си не са лоши, но за целите на проекта за сега не ви ги препоръчваме. И също така, ако имате достъп до проверен извор, където тече хубава чиста вода алкална, това също е един добър вариант. Така, желателно е движение. Може да не е някакъв фитнес, а по-скоро нормално движение, около 7-10 хиляди крачки на ден. Защо е важно това движение? Първо, движението, особено ходенето, задвижва нашата лимфна система. Тя е доста натоварена по време на проекта, защото има токсини, които да изхвърля. Това е едното. Второ, движението е, особено ходенето, дават сигнал на цялата линия на стресови хормони и намалява стреса. Така се абсорбират стресовите хормони и човек тогава може да отслабва. Всички тези, които имат спасителен пояс около талията си, трябва да... Тук нещо драскам аз без да искам, извинявам се. Така. Всички те трябва задължително да ходят, за да може да започне преработка на тези мазнини, които са около корема и талията, и освобождаване на стресовите хормони. Ще имаме специална лекция за стреса. И много е важно също сънят да бъде достатъчен. Много е важно, ако можете да си лягате към 10:30 и да сте заспали към 11, това са двата най-хубави часа, които може да дадете на тялото си да се произвеждат хормони на растежа и да започнат детоксикиращите процедури. Имайте предвид, че нашия мозък има собствена лимфна система. Тази лимфна система работи само докато спиме дълбоко и то предимно в първата част на нощта. Тоест сънят някъде между 10:30 и 2 е най-важният сън за детокс и на мозъка. Също така, ако ставате след 7 часа даже е истинската цифра, ако спите след 7 часа, общо взето този сън също не е много продуктивен, тъй като се произвеждат други хормони, спира да се произвежда хормона на съня мелатонин, произвеждат се други хормони. Това ще го говорим също в отделна лекция и затова препоръчваме да се става някъде 7-8 сутринта. Така.
Тук има дадена таблицата, която е желателно да попълните. Ако не искате да я споделяте с нас, пазете си я за вас, но си я попълвайте, за да видите, защото човек, ако не взима мерки, не може да си даде сметка. Да, под дрехите се усеща, но наистина, за да усетите под дрехите колко сте смъкнали и как сте се променили, трябва да смъкнете някъде поне 6 кг. Т.е. един размер дрехи са някъде около 6-7 кг. Така, витамин D3, това ще си го прочетете. Water баланса ви го пуснах. Сега да се спреме малко на храните. Разделени са най-общо на забранени и разрешени. И ще обясня защо. Защото това хранене казахме, че е балансирано. Тук контролираме количеството на протеините и количеството на мазнините. Въглехидратите, за да не се налага вие да броите и да се мъчите, са контролирани по този начин, по който са дадени забранени позволени храни. Намалени са въглехидратите, не са толкова малко, колкото при кето диетите, но все пак са в умерено количество, за да може да започне да се разгражда мазнина. Защо са забранени всички сладки неща? Фурми, мед, мандарини, теста, сладкиши и така нататък, защото дигат бързо секрецията на инсулин, засилват и започвате да изпадате в тъй наречената пързалка нагоре-надолу, което не е добре за метаболизма. Всички видове сосове, които са произведени и са пакетирани, не ви ги препоръчвам, тъй като те съдържат огромно количество захар, скрита захар. Много от тях съдържат високоглюкозен сироп от царевица, който се произвежда и който предизвиква инсулинова резистентност. Също така те съдържат разни всякакви видове отцветители, аромати изкуствени и това не ви е необходимо. Ако толкова много държите да ползвате някакви сосове, ще ви дадем рецепти за домашно направени, здравословни, балансирани подправки. Картофите са забранени в проекта и в последствие, когато вече излеземе от проекта и започваме да се храниме общо взето с повече неща, също много не се препоръчват, тъй като те са слузообразуваща храна и подхранват гъбите в нашия организъм. Можем да си ги позволиме само ако са примерно печени, но без сол и без масло. Тоест натурален, без нищо печен картоф с обелката, което общо взето пък никой не го обича, всеки обича в някакви комбинации да ги яде. Временно всички зърнени са спрени, после се включват постепенно в проекта, просто защото те съдържат много въглехидрати и ще нарушат баланса, който ние се стремиме да имаме. Всичко консервирано и пушено, всички колбаси, суримита и всякакви други такива високо преработени храни, тъй като те съдържат много токсини, ние се стремим сега да си изчистим организмите от токсини, стремим се да си включим работата на метаболизма и да си спомниме връзката между мозъка и корема и червата, която е много важна и която всъщност се смята, нарича в червата ни е втория мозък и тая връзка трябва да е активна и ние трябва да усещаме нещо като погледнеме, да знаеме то дали ни е полезно, дали ни трябва или ни не трябва. А това нещо е забравено от хората. Те го владеят, всеки човек го има вродено, да знае каква храна му е необходима в момента, от какво има нужда, но го забравяме, защото се задръстваме с всякакви боклуци през живота си и тези рецептори, този начин на възприятие на храната закърнява. Затова ние, когато започнем да се чистиме, ще видите как ще почнете, примерно, влизате в магазина, гледате това, не, и
от един магазин стандартен, излизате примерно с една минерална вода. Шегувам се, нали, не е чак толкова страшно, но има го този момент, че ще почнете даже въобще да не ви привличат такива храни. Чай, има се предвид черен чай. Той не е окей, защото съдържа кофеин и е подкиселяващ. Кафето също по желание, по възможност умерено, нали, максимум едно кафе, ако ви е много ритуално, в никакъв случай да не е с захар и с мляко. Ако толкова много държите, нали, подсладете го с малко стевия или еритритол. Ако трябва да ползвате мляко, ползвайте някакво ядково, но въпреки всичко гледайте да избягвате кафето. Алкохола също не е желателно да се ползва, просто защото той си е чист въглехидрат и директно влиза в системата и спира всякакви процеси на отслабване. Тоест, вие може абсолютно всичко да правите перфектно и да си спрете процеса на отслабване с алкохола. Газираните напитки също, просто ги забравете веднъж за винаги, те не са полезни от никаква гледна точка, дори не утоляват наистина жаждата, защото съдържат много захар, съдържат въглероден диоксид, съдържат фосфорна киселина, всякакви боички, отцветители и съсипват храносмилателна система, имунна система, а на мъжете спермата. Който иска да е потентен, не трябва въобще да пие газирани напитки. Какво е разрешено? Разрешено е месото, а като се има предвид всички видове меса. Сланината, по-маничко, всички видове морски дарове и риба, т.е. източниците на животински протеин. Масло може, нерафинирано, и от това, което е кравето масло, минимум 82,5% масленост. В никакъв случай никакви маргарини, хидрогенизирани мазнини от този сорт мазнини. От млечните умерено, сметаната е окей, изварата е препоръчителна и младите сирена, тъй като те съдържат повече протеин и по-малко мазнина. Сухите стари сирена ги избягваме за известно време. Всички видове зеленчуци са окей, в това число моркови и цвекло, които иначе са забранени по различните диети. От плодовете всички ягодови и малини, боровинки, капини, лимон, грейпфрут от цитрусовите и от другите плодове, киви и зелени ябълки. Временно намаляваме, може и круши всъщност, временно намаляваме другите плодове, просто поради наличието на високото наличие на фруктоза. А фруктозата има една много специална способност. Тя не може да бъде, тя не отива когато се разгради, не отива като енергия директно, а отива като запас в черния дроб. И ако запаса в черния дроб е попълнен, оттам директно пък отива за производство на запаси като под формата на мазнина. Затова много умерено с плодовете. Ще видите, нали, по-нататък колко можем. Така, препоръчва се, тъй като казахме, че наблюдаваме все пак и мазнините да не са прекалено много, между 0,8 и 1 грам на килограм са мазнините. Затова се препоръчва един яйчен жълтък, иначе белтъците може повече. Така. Желателно е да не се пържи или се пържи в по-скоро като задушаване в масло и вода. По-добре е да се пече, да се готви на пара или на грил. Изключително важен елемент, който не трябва да подценявате, е добавянето на ензими. Да, ние ще пиеме асимилатор, но ни трябват живи ензими. Това са всички зелени листни. Салата, маруля, кейл, тъмнозелено зелене, магданос, копър и бейби спанак. Това ежедневно и на всяко хранене, още от закуската, а особено на вечеря не се препоръчват никакви други зеленчуци, освен зеленолистните.
всичките тези препоръки имат дълбоки обяснения, които са много дълги, затова ние сме направили концентрирано информацията и затова ви казвам, че всяка буква е важна. Така, закуската не по-късно от 12 и ядките препоръчват се бадеми или орехи, може и лешници, но задължително ги киснеме. Най-добре е 12 часа, защото знаете, че те съдържат един инхибитор на усвояването, който по този начин го махаме, като ги накиснеме. Препоръчват се младите сирена, това го казахме, моцарела, борита, там каквото намерите, козе младо изкиснато сирене, то е с висок процент на протеин. Така, има една особеност. На закуска може да ядете всичките видове протеини, т.е. може да си направите един омлет, в който да има и сирене, и дори примерно варено бяло пилешко месо и след това обърнато в омлета. Т.е. може да смесите всичко. След това на обяд се яде само един вид протеин, т.е. месо, а на вечеря се яде само риба. Който не яде риба, може да прибегне до пиле, но е желателно риба да е само на вечеря и да не са повече, да е само един вид протеин. Както казах, на вечеря ядеме само листните салати, не правиме шопска салата. Въобще те даже не препоръчват въобще шопската салата, защото се смята, че домата е плод, краставицата е зеленчук, но това на един българин аз не смея даже да го помисля, да го кажа, така че шопската салата може да си остане на обяд. Така, най-късно до 20 часа трябва да е вечерята, защото после започва да намалява активността на храносмилателните процеси, като пробиотичната вечеря тя има друга функция. Тя има функция на метла и на засяване на пробиотици. Пробиотичната вечеря е чаша кисело мляко с добавена или люцерна, или хлорела, или спирулина, или хай-файбер. Може, ако не искате кисело мляко, може хай-файбер във вода. Пак е важно, но е важно да се подаде преди лягане, за да може през нощта метличката да изчисти червата. Така, отново се връщаме, водата много важна. Преди всяко хранене пиеме поне 30 минути преди това по 2 чаши минимум вода. По този начин хем си наваксвате водата, хем регулирате апетита. Така, тук са дадени часовете, препоръчителните часове за храненията. Горе-долу, ако не искате толкова много хранения, може да махнете сутрешното подхапване, да остане закуска, обяд, следобедна закуска, вечеря, но все пак гледайте да няма големи периоди между храненията, за да не се получава застой на жлъчен сок. Затова, примерно, специалистите от проекта не препоръчват тъй нареченото intermittent fasting, при което имаме прозорец от 16 часа. Примерно вечерята е в 20 часа и след това чак след 16 часа е първо хранене. Много нашумя, много е модерно в момента, но всъщност здравословната полза не е такава. Твърдят, че се получава тъй наречената автофагия или самопочистване на организма, но това не е така, защото самопочистването се започва чак след 36 часа глад, т.е. 24 часа минимум и оттам нататък започва самопочистване. Затова, когато стигнем до коловадата, имаме едни 4 дена, те са правилните 4 дни гладуване, в които наистина се получава автофагия и могат да бъдат разградени както всякакви видове полипи, миоми, туморчета, кисти, сраствания най-различни, така че по-добре да се концентрираме, да си направим коловата като хората, отколкото да се ползва това
тъй наречено периодично гладуване, или по-добре по-натам, като си нормализирате метаболизма, да правите един ден в седмицата, например, пълно гладуване, или пък аз, понеже това не ми е комфортно, правя всеки месец по 4-5 дена пълно гладуване и това ми е добре. Нали? Тук вече трябва всеки да си усети, но ще си усети чак когато се изчисти. Преди това много няма да може да си усещате какво е добре за вас. Тук са дадени различни варианти за закуска, омлети, яйца на очи, варени яйца, запеканка от извара. Ще ви дадем всички рецепти, постепенно ще ги качим. Като виждате, че това са все варианти с протеини. Ще ви дадем също и таблици, за да може да си смятате протеините, и вашите консултанти, приятели, които са минали проекта, ще ви помогнат да си сметнете както вашата индивидуална норма протеини, така и да си сметнете как да си разпределите протеините в няколко хранения. Ще ви кача също така примерни чини, то оптически се вижда после как. Първата седмица е малко по-объркващо, след това вече много лесно свикват хората и много лесно си правите и чините, и си определяте и количествата, и тръгват нещата да се случват. Така, хубаво е и на закуска да има пак зеленища, просто те са във всяка чиния, трябва да ги има. След това във втората закуска може да бъде мъничка, примерно една шепичка бадеми изкиснати, белтък или парче сирене, или от ягодовите, или запеканка също може да хапнете по-малко. Сега, препоръчваме на който иска да стане вече голям спец по храненето, да си изтегли Fat Secret. Ще ви пусна линка после в канала, да си го изтеглите, който искате, който иска. Това е програма, в която на практика, за да може да прецени човек как ще отслабва, вкарва си една седмица подред всичко каквото еде. Вкарва. И накрая прави анализ. Самата програма му дава какво е ял, колко мазнини, колко въглехидрати, колко протеини, колко калории. Теоретично трябва да спази пропорциите, които ще ви ги дам също в канала, и да си намали калориите поне с 10%, и тогава започва процес на отслабване. За мен това е много сложно, хората се объркват. Ако си спазвате тези препоръки, които сме дали, и си спазвате най-вече количеството на протеините, първото нещо, няма да изпитвате глад, няма да имате сривове, няма да искате да налитате на някаква храна, и второ, няма да сгрешите. Затова ще ви я кача, който иска да се занимае, да се задълбае, нали? Така, на обяд казахме, че може да ядете някакъв вид месо, като тук характерното е, че може да ядете, примерно, да имате свежи зеленчуци и задушени, обработени по някакъв начин термично зеленчуци, и другата част от порцията е някакъв вид протеин. Телешко, риба, пиле, печено, на пара, нали, каквото обичате, приготвено както обичате. Горе-долу за повечето хора около 150 грама готов продукт. Максимум до 200, не повече от 200, защото 200 грама готов продукт, това вече са ви 40 грама протеини, и повечето от това няма да се усвоя, ще отиде като мазнина. Отново, освен салатата и задушените зеленчуци, задължително пак зеленища, китки, магданоз, копър и така нататък. Следобедна закуска по желание, пиете си водата и примерно може да вземете сметана, извара, и да добавите някакъв плод, като плода се изяжда първо и след 20 минути се изяжда изварата. Но може примерно и да си разбъркате извара или котич с замразени малини, капини, боровинки или с пресни, докато има още от тях.
да си поръсите, ако искате сладко, да си поръсите с мъничко стевия или еритритол и това е една прекрасна следобедна закуска, която ще държи до вечерята. Казахме, че вечерята е желателно да не е след 20 часа и най-добре да е риба във всякакъв вариант, плюс зеленища. И накрая въпросната пробиотична вечеря. Така, за движението казахме. Хубаво е да си качите някакво приложение, педометър или акопедо, за да може да отчитате колко крачки сте направили. За съня също има приложение, ако ви се разправя. Има и такива часовници, които отчитат, но не е задължително. Вие трябва по комфорт да ги слушате нещата. Така, сега махам това и оп. Така. И искам да ви шерна една кратка презентация, за да ви разкажа за Coral Detox и Coral Detox Plus, които са базата за повечето от вас. Coral Detox е създаден от професор Владимир и Олга Подхамутникови. Това са една лекарска фамилия, като те тръгват от идеята, че е хубаво човек да се подготви с разтваряне на токсините. Откъде идват токсините? Ще имаме специална лекция за чистенето, но сега накратко, на практика ние от всякъде може да получаваме токсини. С въздуха вдишваме изгорели газове, тежки метали, цигарен дим, изпарения от разни производства, от бои, лакове и така нататък, прах. С праха може да се вдишат спори на различни микроорганизми. С водата, за съжаление, също можем да поемаме и въобще с напитките, може да поемаме всякакви интоксикиращи вещества, оцветители, газираните напитки, нали, са една цяла голяма дълга тема. Самата вода, дори някой, ако си позволява все още да пие от чешмата, да знае, нали, колко е токсична на практика, тъй като все още се пречиства в България с хлор. Хлорта е канцерогенна и самата вода преминава по тръби, които не се сменят с години. Т.е. тя носи и ръжда и всякакви други частици. Има случаи, в които във водата се движат примерно хепатит А и има заразяване от питейната вода с различни болести, така че наскоро тук имаше в югозападния край вода с много живак и хората се натровиха и им спряха, нали, водата от чешмата. Така че нали, препоръчваме, както казах, филтрирана вода, но и от водата могат да влизат много токсини. Токсини могат да влизат и информационно, т.е. не светлина, а въздействие на електромагнитни полета. Тези електромагнитни полета 3G, 4G, 5G непрекъснато се увеличават, създават се около всеки работещ уред и причиняват формиране на свободни радикали, така че също влияят на нашето тяло. С храната можем също да поемаме всякакви видове токсини, боички, оцветители, набухватели, консерванти, които са много, много тежки, много тровещи, трансмазнини, ГМО-та и така нататък. Други неща, други токсини, това са микроорганизмите, които можем и с водата, и с храната, и с въздуха да приемеме в организма си, и ако той не е почистен и е със склонност към подкиселяване, създава добра среда, микроорганизмите кипват, нали, започват да се размножават. И затова ние казваме, че правиме детокс от всички екзогенни токсини, които сме получили отвън,
които получаваме също, между другото, това се пропускам да спомена, с всички козметики и почистващи средства в дома, пластмаси, покривки, компютъра, даже пластмасата е обработена с противовъзпалителни материали, като се загрее, почва да излъчва и това, нали, влиза в нас. Така че тия токсини трябва да се освободим от тях и да се освободим също така от отпадъчните продукти от отмяната, т.е. като хапнем и пинеме нещо, организма го преработва, взима си каквото му трябва и почва да изхвърля едни най-различни киселини, лимонена, оцетна, които са летливи, тях ги издишваме, и порини, и пикочна киселина, ортофосфорна, които са тежки, които трябва да бъдат евакуирани през бъбреците, трябва да ги изпишкаме. И каквото не може бъбрека да прави, се връща и се преработва допълнително през черен дроб. Така че изхвърлянето на токсини е един много важен процес. И това, което всъщност съобразиха нашите пътхамутни кови, измислиха този Coral Detox, че всъщност каквито и да са разнообразни 10 000 вида токсини, те могат да се разделят на две големи групи – водно-разтворими токсини и масно-разтворими токсини. И всъщност тази програма Coral Detox първоначално и после разширената Coral Detox Plus е патентована и има много награди международни, защото доказано действа много добре. С водоразтворимите токсини ги чистиме чрез водата, към която добавяме корали и H500, който е един много интересен антиоксидант, разработен е от Робърт Тидеман, немски учен в такъв голям екип в Германия. Базира се на това, че е създадено гнезденце, нано, нали, в много мъничко, от силици, в което се поставя водороден ион. Когато влезе в организма, особено в контакт с нашата водна среда, се разпада, силиция се усвоява, а буквално не знам човек, който да не му липсва силиция напоследък, а водородният ион става активен и неутрализира един свободен радикал. И всъщност това все още е най-силният антиоксидант, тъй като се разтвори във вода, дига редукционния потенциал до минус 500, затова се казва H, той е всъщност H минус 500. И това означава, че неутрализира милиарди, сега ще се объркам точната сума, не, повече от милиарди беше, някакви билиони свободни радикали, действа като антиоксидант, дава ни енергия, алкализира организма и вади токсини, вади тежки метали, живак, олово, кадмий, арсен, талий и всякакви други такива, които сме успели да си събереме от нашия живот и контакта с околната среда. И най-важното, дава енергия. И неутрализира също така нашите вътрешни киселини, които сме произвели, пикочната и ортофосфорната киселина. Затова е много важна част от тази детокс програма. Тези, които са масно разтворимите в Coral Detox, това са асимилатора и лецитина. Асимилатора, това са ензими от всички групи, всички видове групи са включени вътре, и липази, протеази, въглехидратните ензими. Ценното е, че той всъщност, освен че подпомага за храносмилане, другата роля на асимилатор е да раздроби, да направи по-малки токсините, така че по-лесно да излязат от нашия организъм. И лецитинът, който има няколко функции. Първата е, че втечнява жлъчния сок, прави го по-течен, така че той да не се получават застойни явления, чисти черен дроб и подобрява работа на нервна система, подобрява работата, предаването на импулсите в мозъка. Тоест тук имаме продукт 2 в 1, хем за чистене, хем нали си оправяме нервната система. И в разширения вариант на Coral Detox Plus е добавен пентокан и алфа-алфа. Пентокана пак е разработка на Робърт Тидеман.
Той представлява калий, който, когато се постави във вода таблетката, тогава става съединяването на активните субстанции, калий, витамин С и рибоза. Идеята е, че витамин С е транспортната молекула за калия и го вкарва директно в клетката на клетъчно ниво. И се използва за целта тези отвори, които по принцип са отворите за захар. Затова се препоръчва пентокан да се пие нагладно сутрин, разтваря се, нали, в малко вода, за да може директно, когато е най-ниско нивото на кръвната захар, директно наистина да влезе да се транспортира до клетката. Също дава енергия и задвижва вътреклетъчния обмен, тъй наречената калиево-натриева помпа, т.е. детокс още от клетъчно ниво започва. Алфа-алфата, люцерната, също ви е продукт, не две, ами не знам колко в едно, много ценен продукт. От една страна подпомага извеждането и на водоразтворимите, и на масно разтворимите токсини, защото дренира бъбреците. От друга страна, това ви е супер храна. В нея има и хубаво желязо, биодостъпно, и калций, и магнезий, витамини от групата Б, К, и има влакна. Затова тя се добави, нали, към Корал детокса. Използваме я, ако имате отоци, задържане на вода, с пентокана, когато вземете, примерно, пиете коралова вода, пентокан и люцерна, тези отоци се изхвърлят, освобождавате се от тях. Някои от вас имат добавени кора от мравчено дърво. Това е природен антибиотик, който антибиотик, антимикотик, противовирусно средство, т.е. за всякакви видове организми помага, срещу всякакви видове нашественици, и имуномодулатор. Затова паударкото е нещо, което може да се дава при автоимунни заболявания и при всякакви видове онкологии. И най-важно, когато имате много подуване, газове, кърпорене, това означава, че има гъби в вашата храносмилателна система и започваме лекичко да ги требим още от първия месец с паударко. Някои от вас имат добавен сладък корен, който от една страна подобрява отхрачване и изкашляне, ако имате някакви проблеми с горни дихателни пътища. От друга страна също действа детоксикиращо на бъбреците и дрениращо, и много добре повлиява хормонални проблеми и дисбаланс на кръвна захар. Някой друг, ако има други продукти, които търси, не знае, нали, за какво са включени в програмите, може после да попита, но тези са най-разпространените. И как се използват продуктите? Сега, в указанията, които се получават от фирмата, е написано, че всичко с храната. Но аз ви препоръчвам, за да получите максималния ефект, нали, да ме послушате така, както аз ви препоръчвам, а именно пентокан разтваря се в 60-100 мл вода, пие се сутрин на гладно. 15 минути след него почвате да си пиете другата вода с добавените корали. Може тя да е затоплена предварително и да добавите коралчето, за да стане по-бързо освобождаването на минералите и структурирането на водата. Може в тази сутрешна вода да си добавите и хаша, т.е. да си го изсипете във водата, а може и да го изпиете като капсула. Хаша пише, че е с храната, но не. Хаша има ефект само когато се пие на гладно. Така че не четете това указание. Повечето от вас имат 2 пъти по едно хашче, някои, които са по-интоксикирани, 3 пъти по едно на гладно. Хаша, имайте предвид, че в тежките случаи на онкологите се пие по 10-15 на ден, така че нищо няма да ви стане. И също така при COVID, когато започва заболяването и при вируси, също може да се правят топли коктейли с коралова вода и хаш през час
през 2 часа максимум, за да се пресече, да не може да навлезе вируса и да се размножи в организма. Асимилаторът може да се приема след хранене, тогава подобрява храносмилането, усвояването, може да се приема и между храненията, тогава засилва детокса. Но някои тогава изпитват дразнене на стомаха, затова как го препоръчвам аз лично, сутрин със сутрешната вода да си вземете 2 асимилатора, за да подобрите детокса и след това, след хранене по 1-2 асимилаторчета може да изпивате. Лецитина е фосфолипид, т.е. той се усвоява най-добре с храната. Тук няма проблем с храната. Люцерната, ако искате да я пиете така, че да се дренират бъбреците, да свали кръвно, примерно, или да се махне от ток, се пие наглавно. Ако искате да я използвате като пробиотик, т.е. да подхраните добрите си бактерии, си я слагате в киселото мляко или с храната си я пиете. Така, мисля, че обясних всичко. И нещо, което не съм добавила на никой в програмите за сега, но ви препоръчвам да си го вземете и да го ползвате по време на целия проект Ocean Min. Това е един нов продукт на Coral Club, който е пак натурален, добива се от дъното на океана в близост до Тайван. Там има подводни вулкани. Те даже показаха точно как изглеждат. Много интересни такива тръби като комини, изригва нали лавата и там е като първичния океан. Т.е. има абсолютно всички минерали, които ги има там и те с тръба изтеглят водата от дъното на океана и пречистват, преработват, сушат и се получава това прахче, което е разтворимо. И се тъй наречените електролити. Тук са ви най-базисните електролити за организма. Номер 1 като количество е магнезия, номер 2 калий, има калци, има натрий и има всички останали 70 микроелемента общо. Какво прави Ocean Min? Първо, как да го сложите? Желателно е да се пие след обяд, тъй като релаксира, защото съдържа магнезий. И затова аз препоръчвам обикновено на хората сутрин да си пият кораловата вода, след обед някъде към 3-4 да си направят 1 литър вода с Ocean Min и да си го изпиват до вечерта. Ще спите по-добре, няма да задържате течности, ще пишкате като луди, особено първите дни, който е задържал течности. Чисти много добре черния дроб. В препоръките, които се дадоха с препарата, казаха, че се препоръчва за всички, които консумират повече от 50 грама алкохол на ден. Като гледам, повечето от българския народ попада в тая група. Препоръчва се за бремени, т.е. абсолютно безвреден. Препоръчва се за всички видове спортисти, които имат някакви спортни натоварвания. И нещо, което наблюдавах върху себе си, тъй като аз си го взех още веднага като излезе и ходех, това беше миналия месец, пак бях тук на моето си месечно гладуване и на едни масажи, които си правя при една рускиня, много интересни, и тя ме пита, какво си правила, днеска си различна, идваш винаги всеки ден абсолютно като бетон, много тонизирани, много твърди мускули, вика, не мога въобще да проникна в гърба ти, а той е такъв дълбоко тъканен масаж, вика, днеска си мека, днеска си различна. И аз се сетих, че съм пила Ocean Min и си установи, че даже да не го усещаме ние, когато сме под напрежение, имаме такъв повишен тонус на мускулите, което хич не е добре за тялото, защото се спира лимфооттока, спира се кръвообращението, ако ти е хипертонизиран мускула. И всъщност, когато започнах да пия Ocean Min, аз направо съм се родила. За големите нервации много добър продукт. Може да го добавите по всяко време на проекта, може и след проекта, както решите. Просто реших, че е важно да ви го споделя това като начало.
Така, мисля, че общо взето всичко казах. Казах и за състезанието. Наградите ще бъдат първа, втора и трета награда продукти, а до 10-та ще бъдат тениски на проекта, които до тогава, до края на проекта, ще направим дизайн и ще има за тези, които са били най-активни и са получили най-големи резултати. Така че вземете се, снимайте, вземете си мерките и си ги споделете, за да може да участвате естествено в наградите. Така, още нещо, имаме някои от лекциите на запис, които ще ви ги пускам от време на време, спорадично. Има някои лекции, които ще четеме на живо и на живо срещите ни ще бъдат в сряда обичайно, тъй като четвъртъка обикновено има среща за нови хора, на която четеме концепция на здравето. Сега сме още във ваканция, през октомври ще почнем пак. Затова средите са за нашия проект да се срещаме. Естествено, ако имате някакви въпроси, не си ги пазете и не чакайте да се натрупат или нещо да не се чувствате комфортно. Задавайте си ги веднага в чата и аз ще ги получавам от нашите консултанти. И ако се съберат пък някакви важни въпроси, веднага правя кратък запис с отговор на актуални въпроси от вас. Във ваш интерес е да бъдете активни, максимално да задавате въпроси, да споделяте, за да получите най-добрите възможни резултати. Ще имаме също така, освен лекция, ще направя и няколко видеа с дишане и с някои упражнения дихателни. Може би една медитация ще ви пусна, която да подпомага процеса на отслабване, който иска да слуша естествено. Така че всички материали ще получите и това, което е ново също, преди затваряхме чатове, сега тези, които са в проекта и са качени в канала, си остават там, т.е. те ще имат достъп до тези материали завинаги, докато съществува канала. И също така, ако ние имаме допълнителни нови неща, ние непрекъснато, вярвайте ми, във всяко издание ще имаме все нещо ново готино и все ще се развиваме, така че те ще имат достъп и до тези нови неща. Така, мисля, че всичко си казах и от мене благодаря за вниманието и довиждане, т.е. сега ще спра записа и ще чакам въпроси от вас.